ще направим още един клип за некта сфера за цени. Същата работа, пускате си, натискате си бутончето, машината почва да мига, меню фил, натискате нулата, индивидуална цена, натискате Enter веднъж, кеш още веднъж, почва да мига селекцията, която искате да промените. Ако искате 11, натискате още веднъж Enter. Ако искате някоя друга, например, сега ще променим на 54, натискате 54 и сега вече трябва да направите цената. Тук е 70 стотинки. Правите така 0, 7, 0. Това е. След това натискате Enter и минавате на следващата позиция, която също може да промените. Примерно 23. 23, 1,20, 1 и 30 го правим. Enter. И минавате на друга позиция. Ако искате, ако не искате, с C-то излизате. Тончето още веднъж. И сте готови. Това е